нямаме силичка да идем дори там. На нас ми е толкова близо, толкова ми е удобно, че всичко скупуваме. Макдоновче да се наложи, ние идваме тук. Всичко сме. Ние не можем да идем на пазара, не можем да идем. Ние сме толкова болни, че едва вървим, ма ходим там. Като няма кой, отиваме и ще взимаме. Ама всичко от тук не е. Ако приматът, не знам, вече децата трябва да... Пък няма само едно дете. Не трябва да... Нямаме кой да ми носи. Пазарът е далече, не можем да идем. Да вземем такси, ще взема 2 лева, 4 лева ще трябва да дам на такси само. А тук на кръка. Идваме, вземем и се върнем. Аз едва върва, но пак нищо отзад да се потъписам. Елена Георгиева. Да. Кажете ми, кога получихте вие за продукти да се платите? Това беше... Това е по-компетентно в това нещо. Само знаем, че не е забранено подновяването на договора. След като изтече срока, от мен не точно ти знаеш кога. Ела да кажеш кога си получил заповедта. Имаш такава. И в момента имаме ли за премахване? Имаме за премахване При колко време? Преди 4-5 месеца. Обаче, тъй като сега са проведени търг, който Дилян Певски спечели търга на лице 11 павилиона, където души да ги премахват, те премахват само неработещите. Това е работещ павилион, функциониращ и точно този единствено павилион, функциониращ, който иска да го премахват. И не само това, ние имаме афера БАК, значи ние сме съднени общински интереси, които са много важни. Те се опитаха сервитутните зони да ги приватизират, частни вилни зони, да получат бъдещи обезщетения. И тъй като в сервитутните зони е забранено строителството, тъй като са изключително публична държавна собственост, правейки вилна зона, те получават право на заплащане. Тоест, аферата не е за пари, а за страшно много пари и интереси, която не само в Кърджали, а засяга дори и държавни фирми. Въпрос е следния. От връчването на заповедта, вие плащате ли? Да, такса, редовно плащаме такса, но договор ни се отказва да ни бъде подновен. Значи договор е отказан да бъде подновен и по договора не плащаме такса. Такса за гъсто. Всеки ден идете на таксуване. Всеки ден ходим при тази Кера Станчева, когато е вътре в играта. Постоянно е лапка. Значи, това е собствено над бизнесмен. Значи, ние сме първата фирма, когато отворихме истински постоянно лапка. Когато отворихме новия пазар. Тоест, значи, тогава ние наистина сме делето. Ние бяхме единствено представената фирма. И телевизията не е снимала, и Красив Иван бил свидетел, да. Когато беше единствено представена с плод и зеленчук. Имахме над 120 вида зеленчуци домати. За награда, не само, че не ни дотираха, не ни подпомогнаха, а напротив. Спраха ни тока, спраха ни водата и на разрушителя. И защото отреагирахме по правни начини, те още тогава ни заплашиха, че ще ни отнемат павилиона. Единственото предпочитание е да могат да ни изметат и изчистят от градище, явно им пречим на техните интереси. Да, само с това, нищо друго. Какво ще правите при положение, че премахнем тук? Ние нямаме. Имате ли вариант да го сложите някъде другаде? Това не е възможно. Първо, ние нямаме инвестиции. Юрнал Влаев, съпругата. И ние се занимаваме с земеделие и всичко това ни бе отнето. Като не само, че сме отворили новия пазар, а много интересни удари. Причината е ясна. Даже отче Петров, тази площ има досъдебно производство заради този случай. За приватизация на сервитутни зони. Нас не е страх за бъдещето ни, страх не е и за живота ни. Ме е страх и за сина ми.
Искат ли да рушат павилиона? Някой да ти казва нещо. Павилиона ще искат ли да рушат? Павилионът, колко знам, ще дойде там, който ще го дигне и ще постави там, където ще Сега ли? Като нямате решение от ЕВН за обезопасяване. те чакат и вие. ЕВН няма да дойдат, те не са им